Добре дошла в тази медитация за добра енергия и за себеобич. Настани се удобно. Можеш да седнеш в поза лотос или да легнеш, както го усетиш. Увери се, че няма нищо, което да те безпокои отстрани. И следвай гласът ми. След като си се настанила удобно, можеш да си поемеш дълбоко дъх през носа и да издишаш през устата. Усети как като издишаш през устата, тялото ти започва да се отпуска. Можеш да повториш още 2 пъти този процес и да усещаш как тялото ти се отпуска и премахва това, което не е за него. А сега върни се към нормалното ти дишане и постави ръцете си където усетиш. Ако усетиш, ги постави в скута, на коленете, с длани сочещи нагоре или надолу, или пък ги постави върху сърцето или долу на матката ти, долу ниско в корема, където усетиш. Дишай нормално и си представи, че се намираш на едно поле, изпълнено с много цветя и с много цъфтящи дървета. Виж как си седнала в това поле, как си обградена от цветя, от аромата на цветя, от аромата на ароматни зимбюлчета, лалета, нарциси, рози, други цветя, които обичаш, аромата на дърветата, аромата на пролет, на свежещ. Може би чуваш и песен на птички някъде. Усещаш как слънцето те грее, колко добре се чувстваш в топлината на слънчевите лъчи. А може някой от вас да усетят да станат и да отидат да седнат под сянката на едно дърво, ако им е много топло. Както усетите. Това е вашето поле. Това всъщност поле, на което ти се намираш в момента, е твоето енергийно поле. И за всяка душа то ще изглежда различно. За една душа може да е изпълнено само с зимбюлчета, за друга може да е изпълнено с слънчогледи, за трета с маргаритки, но за друга мешано с много цветя. Орхидеи, зимбюли, нарциси, каквото още там. Наблюдавай, усети колко добре се чувстваш тук. И сега желая да си представиш как от слънцето, от небето, към теб се спуска лъч светлина, който лъч може да има определен цвят. Например, зелено, златно, бяло, синьо. Какъвто цвят усетиш, как се спуска към теб и как те обгражда. Обгражда отвътре органите ти и цялата отстрани те обгражда теб, тялото ти. Този лъч светлина всъщност носи положителна енергия от Вселената и безкрайна божествена любов от нея. Сега си представи, след като лъчът се настанил, как всъщност от твоето поле, от мама земя, там където си седнала, от цветята, които те обграждат, от дърветата, които те обграждат, също излиза един лъч светлина, който отново може да има цвят, да бъде същия цвят като този, който се спусна от небето към теб, или да бъде в земните цветове. Виж как този лъч всъщност се издига към теб от дълбоко от земята, присъединен с енергията на цветята, на дърветата, и как се настанява точно от краката ти нагоре постоянно към твоето тяло. И всъщност този лъч представлява заземена енергия.
Тази енергия, която ти кара да се чувстваш стабилно и да бъдеш свързана с земята, с природата, защото ти си част от нея. А лъчът, който се спусна от небето, ти позволява да се свърже с Вселената, защото ти си също и част от нея. Усети колко добре се чувстваш в този енергиен щит, който в момента се намираш. Може би за някой от вас искате да си повторите утвърждения. Например, обичам се, чувствам се прекрасно, за мен всичко винаги работи и каквото още усетите. Ще ви оставя за 1-2 минутки да си ги повторите. Така, сега е време, след като си се заредила от твоите прекрасни думи към теб, от енергията на Мама Земя, от енергията на Вселената към теб, сега е време да си поставиш ръцете върху твоето сърце, ако вече не са там, като лявата поставиш първо, а отгоре дясната и усетиш ритъма на твоето сърце. Дишай дълбоко, издишай през устата. Виж колко добре всъщност се чувстваш, когато ръцете ти са там и всъщност как започваш да усещаш любовта вътре в теб. Нали така? И се чувстваш невероятно. И е време да си представиш как от твоята сърдечна чакра, твоето сърце, там където е душата ти всъщност, извира един лъч, една енергия, може като извор вода, както желаеш да си представиш тази енергия, светлина. Като тази светлина може да има отново цвят, може да има цвета на любовта, розово, зелено, червено или друг цвят, какъвто усетиш. Може да е чисто бяло. Си представи как излиза от теб, как обгражда ръцете ти, как тръгва надолу по тялото ти, как минава през гърдите ти, през корема ти, през матката, през краката, през коленете и отива чак долу до стъпалата, до ходилата. Как отива нагоре, към твоето гърло, към твоите уши, очи, уста, лице, обгражда цялата ти глава. След това излиза извън тялото ти и обгражда изцяло тялото ти отвън. И сега виж как тези 3 енергийни потока се свързват и стават едно цяло. И колко добре се чувстваш. Колко си заземена в твоята енергия, колко си обгърната с любовта от теб самата и колко си свързана с твоята интуиция и с тази висша сила над нас, Вселената, едновременно. Прекрасно е чувството, нали така? И докато ръцете ти са още на сърцето, си кажи колко много се обичаш. Кажи си обичам те, твоето име. Обичам те безкрайно много. И много ти благодаря за всичко, което правиш за мен. Обичам те тяло. Благодаря ти, че се грижиш за мен. Обичам се. И уникално да се обичам. Усмихни се. Дали? Много добре се чувстваш. Усмихни се. Широко. Засмей се. И ти колко добре се чувстваш в тази положителна енергия.
в енергията на любовта вътре в теб. Това си ти. Ти си тази същност. И ти избираш как да се проявяваш всеки ден. И избираш това със всяка измината секунда. Днес си спомни, че ти току-що създаде един щит от положителна енергия от твоите прекрасни мисли и се обгради с твоята безкрайна любов, която носиш вътре в сърцето ти. И се обичаш. Ти си жива. Тук си. И имаш възможността да преживееш още един невероятен ден, изпълнен с възможности, чудеса и изненади. Имаш и възможността да преживееш още един ден, в който да се обичаш, да подкрепяш тялото си, да го обичаш. Така че помни днес, че си точно тук, където трябва да бъдеш, и помни, че това е време, в което ти да се обичаш. И помни, че всъщност този щит, който създаде от твоята любов и положителна енергия, днес е и твоята закрила. И този щит ще те пази от всичко, което не ти служи за твоята най-висша любов и доброта. Можеш да си поемеш дълбоко дъх и да издишаш през устата, да раздвижиш леко крайниците си. И когато си готова да отвориш очи, да се усмихнеш, да усетиш невероятната енергия и да си кажеш още веднъж: обичам те.